Здравейте ви, Бог, аз съм Жокито 95 и Джоки Уар! И тук с мене е... Мот. Кой? Мот. Е така, надявам се да ме виждате. Я ви виждам се. Да. Виждам се. Излизаме сега от тази скъл. Беше гадно. Имаме много домашно. Имаме наистина много домашно. Опа, кучето. Кучето. Як те се това днеска? Да бе, днеска е една. Днеска една светва кърпичка и вика, ще изтекна, после ще се избърша. Не, ви снимай мене сега, да мъжа. Давай. Бърша са, стекна са, ям го, изтирам го, после пак обратното също да възкрай. Надявам се да сте го чули, защото аз едва тук в реалността го чувам. Златин, че 133 сигурно знаете, че се казва Златин. Нали? Да. Нали, публика? Те дори не може. Да. Така. О, късна песен. Слушайте. Това беше готина песен, надявам се да сте чули. И очаквайте още такива влогове. Ще се казва... Няма да я кажа, бе. Наистина няма да играя, обаче само да кажа. Това ще... Очаквайте още влогове тази седмица. Утре и от други ден, може би. Утре или днес може да направим още един влог. Когато правим... Давай. Давай, бе! Какво? Влизай! Да, аз се казвам Жора, той се казва Росен! Росен. За ти се казва Златин. Златин, че 133 се казва Златин, вече трябва да го знаете. Ячка, да. Вижте, аз съм глобаря от кека. Кой иска да го приди? Уау. И така, готина кола. Не виж, че толкова готина, обаче. О, вече, тази се бива. И ето тази... Не бяха много готини, но биваха. Да, днес може да направим влог, когато правим... И ще направим влог от нас. Да, участвах в това влог. Защото какво? Защото си идваш от нас. Да, аз ще ходя от тях. Не си идвал повече от мен. Вижте сега, много мразя като брои дните, колко време не съм ходил от тях или съм. Аз ти правя. Няма други прекази. Аз ти казвам, че ти правим. Да. Ой, камиона! Ама ти замириса гадно. Замириса солетно лайно. То с мод вика, че замирисал на солетно лайно. Нали, мод? Мод? Да. О, вижте, снимай. Чакайте. Уличното куче ще стане звезда. Правилно било, че звездите се намират на улицата. Ох, сега Москър го разсмея, не може да спре. Както не искам, тя се разплака под смях. А пък той никога не плаче, наистина. Айде, кючека! А днеска Джокила получи двойка. По математика, бати гадното. Аз петица, да, обаче това е малко за мен. Трябва ми 6. И добре, това ще играя, защото нямам много паметен телефон. И така, довиждане. Няма още. Сега. Колко време? 4 минути. Дай да го направим поне 7. Нямам много памет, бе. Добре, да върши ето така сега. Чакай. Добре. Сега, ще видите следващия клип или утре, или от други ден, когато Имайте с готина кола. О, да се готино.
Ауди. Все тая, довиждане. Какво ще кажеш ти? Довиждане. И аз тъй, чао.